Montana Publika, tu gost, ženskijat odbor na Берое Стар Загор с 87 на 77 точки в дербито от петия кръг на първата четворка на баскетболното първенство. Това е първа загуба за домакините в този етап от шампионата и първи успех за Монтана срещу този съперник от началото на сезона. Състезателките на треньора Стефан Михайлов поведоха в началото на двубоя и на почивката имаха аванс от 10 точки – 49 на 39. Домакините спечелиха последната част с 17 на 14, но това не им беше достатъчно за крайния успех. За победителките силен матч изигра Цветомира Шаренкапова, която завърши с 29 точки. Радостина Димитрова вкара 13 точки, по 12 добавиха Христина Иванова и Димана Макариева. За Берое най-резултатна беше Виолина Кочева с 17 точки. Александра Петрова отбеляза 15, а с 11 завърши Теодора Динева.